Деси Василева. Сега ще се позволя да излезна пред вас, обаче не като водещ, а като личност, чиято история е започнала тук в нашето училище, като родител и като ученик, бивш родител на ученици, които учат тук. И искам да направя един призив към вас. Малко е шумно тук, обикновено на празниците винаги е така, защото се вълнуваме от децата, тяхното участие, но аз апелирам към вас да се замислите какво е днес училището. И да се замислим, има ли уважението към институцията училище. И колко всъщност е трудно на тези учители в днешното динамично, забързано, високотехнологично време да успяват да задържат вниманието на нашите деца. Когато учителя не е на това положение, на тази позиция, която заслужава. Защото, скъпи родители, замислете се колко е трудно да бъдеш учител и колко рядко се сещаме ние да кажем нещо уважително и нещо хубаво за учителите на нашите деца. Защото от нас зависи ние как възпитаваме децата си. Апелирам към вас да се замислите, че всъщност да си учител е призвание и да, в нашето училище има такива учители, не които работят, а които раздават сърцето и душата си за нашите деца. И знаете ли, че учителите знаят повече за децата ни, отколкото нас самите, доста често е така. И те знаят за техните таланти и за техните стремежи и за техните заложби, и много често учителят е този, който дава съвета, който вдъхва увереност на нашите деца. Така беше и с мен, когато бях ученичка и когато бях объркана. Тогава вярата ми даде именно майка Рамфилова и сега аз искам да поканя тук при мен, защото тя е пример за учител и това не е професия, това е призвание. И сега в ролята си на председател на фондация Добрият пример, аз искам да връча на човекът Майя Карамфилова и да я титулувам като Добрият пример. Защото това е примерът за един учител. Това е примерът за тази не професия, за нещо много ценно, което, моля ви, уважавайте. И моля, използвайте словото, за да говорите с уважение за вашите, нашите учители и преподаватели. Госпожо Карамфилова, аз не очаквах вашата изненада, вие не очаквате моята. Но ето това е приемственост и това е уважение, скъпи хора, и вижте този пример, защото това са ценните неща. Да предаваме нататък доброто, примера, уважението и наистина ценете учителите и уважавайте институцията училище. Благодаря ви.